За мен арт семестър беше един почти невъзможен опит да се съчетае водата и йогато, но се оказа, че всичко е възможно, когато има някакви особени идеи. И тези особени идеи бяха осъществени в доста интензивен и приятен ракурс. Арт семестър предостави много възможности и също така ми позволи да се запозная с много интересни хора, които смятам, че станахме приятели в този кратък период, което най-много ми хареса проекта с мисловните карти. Беше много забавно и беше отборна работа. И общо взето усещанията, емоциите, които получавам в момента, не мога да ги опиша. Всичко е толкова бурно и красиво и забавно. Семестър беше едно невероятно приключение в дебрите на финансите. Запознахме се с много информация, което ще ни бъде от страхотна полза. Да кажа какво чувствам. Прекрасно беше, много емоционално, много стойностно, дори и като от гледна точка на знания и много хубави хора. И специално ми хареса, защото хармонизира изкуството и финансите в едно, което за мен беше изключително важно. Много ценни неща се казаха. Неща, които не се учат в икономическите университети, макар и така да изглежда. И много благодаря за тази възможност и за тази невероятна идея. За мен арт семестър беше едно интересно приключение, което успешно направи мост между финансите и изкуството. Този арт семестър имаше емоция, имаше объркване. Какво става тук? Финанси, числа, мислене за бъдещето, инвестиции, мисловни карти. Окей! Вау! За мен този арт семестър мотото на това нещо беше всички заедно. Всички много се смяхме, много мислихме, много бяхме емоционални. Това си беше. За мен арт семестър в Карол беше едно изключително обогатяващо преживяване. Научих много неща, които не знаех за финансите и направих невероятни мисловни връзки между изкуство и финанси, неща, за които не се бях сещала преди. Така че това отвори нови мисловни пътеки в мен и ме накара да мисля по различен начин за финансите. Арт семестъра на мен лично ми даде първо много емоции, много нови контакти, които със сигурност ще доведат до едно много прекрасно бъдеще. Страхотни хора, страхотна компания и наистина бизнесът трябва доста повече да се замисли върху това какво остава като следа в обществото, защото ние бяхме реално потребители на един такъв продукт, който със сигурност промени живота на всеки един от нас.